Здравейте, приятели! Днешното видео е насочено специално към използването на двукомпонентни лепила. Ще ви покажа как може да работите с двукомпонентните лепила, когато имате лепило, съответния пистолет, статичен миксер и най-различни накрайници и аксесуари. Първото нещо, което трябва да знаете е какво е съотношението на лепилото. Това, което държа в ръцете си е 10 към 1. Съотношението може да бъде 1 към 1, 2 към 1, 4 към 1 или 10 към 1. Трябва да имате и правилния пистолет, разбира се. Винаги препоръчвам, преди да се използва лепилото, да се провери дали всичко е както трябва в двата компонента. Тоест дали излизат едновременно двата компонента. Възможно е понякога да има запушвания на един или другия компонент, възможно е да има втвърдявания, затова първо трябва да пуснете така наречения чекинг на двата компонента и след това да се постави статичния миксер. Ето, поставяме си статичния миксер, проверяваме дали добре е смесено лепилото, т.е. цвят, гъстота, абсолютно всички параметри, вече лепилото е готово за използване. Някои клиенти предпочитат да използват лепилото и без пистолет. Разбира се, позволява използването без пистолет, но тогава трябва много внимателно да избутате двата компонента по едно и също количество и да ги смесите на ръка. При смесването на ръка все пак трябва да имате предвид, че може да има леки отклонения от техническия лист, да твърди по-бързо, да твърди по-бавно, да стане първоначално по-меко. Затова винаги препоръчваме използването на съответен пистолет, на съответен миксер и на аксесуари към него. Благодаря ви за вниманието.